И коста хора, аз съм Атанас и днес ще снимам на Minecraft Pocket Editions. Ще правя поредици, ще играем на креатив или на survival лайви. Това ми е скина, човечето. Да, така, започваме. Бавно зарежда, бавно зарежда. Ще го кръстим. Но да се сетя. Аз ще го кръстя Атанас. Атанас една. Атанас и Янка. Сестра ми, дето играем. Така, махай се. Креатив. Заби. Извинявам за лага. Кое се прави? Но FPS. Да, много яко. 13. Да. Много лаги. Мисля, като го направя да се върна. Защото много лаги, ама много. Ще опитам да прави, да не го зарежа. Не може да направя като пияница ходи. Ари бе, крипнев. Виж го. Ари бе. Те. Разбира се. Getting random. Така, на survival. Easy. Също ще се казва. Казах ми го. Ари бе. Атанас. Ари бе. 2. Така. Easy play. Тъй. И сега хора почваме. Аз ви обещах, че там с Йордо, Никито, ВГ, Данито, БГ, там дето играхме на поредица. Ама аз бях на училище и нямаше време кога да снимам. И то вакансията стана и аз се досетих те да снимам. И той измалма и си викам, чай да снимам някой пак поредици такива. И реших да снимам на Minecraft. Да, и сега почвам. Само да заредим. Много бавно зареждам, много бавно зареждам. Така, почти зареди, почти зареди. Между другото, вънка много сняг вали, много. Прошли шушулки, работи. Да, гледай всичко гледам, май. Чакам го да зареди. Трейдинг. Ще зареди. Така. Тъй. Можем да написам на някой хубаво. Така, добре. Ще снимам този клип. Да. Ще снимаме и така няколко поредици на него. Ще има една поредица, тя ще е към 19-18 епизода там. Някъде, може и повече. Не се знае. 4 минути минаха вече. Така. Ако е силен звукът, съжалявам, но ще намаля малко. Така е добре. Сега да си направим първо крафтинг тейбъл. Го скина, крафтинг тейбъл, бум, бум. Така.
крафтинг тейбъла, стикс, така. На кирка е веднага под земята. Не е нужда да се справим с другите са някакво камък ляш по фармим. И да. Ще се върна, когато намерим нещо хубаво. Хора, копам, нищо не намерих. И вънка става вечер, а не ден. Долу изглеждаш като вечер. Копам, нищо не намирам. Така, сега да си крафнем един меч, една кирка, една брадва, другите не трябват. Да си ги подредим. Първо меч. Аз така съм свикнал да го подреждам. Второ брадва. Трето. На второ кирка. Трето брадва. Така. Сега да вземем крафтинг тейбъла. Да го вземем фарбе. Така. Да оберем тук тия работи. И да се запътим на там. Да. Ако говоря силно, извинявайте. Ако говоря тихо, извинявайте. Ще се опитвам малко по-силно да говоря. Така, дърва такива точно ми трябваше. И тук има храна, има. Сега ще убием няколко прасета. Еле, свини, елате тук. Оп, опа, и не мога да ударя. Благодаря. Два удара. Тук да, друго прасе има. Аз отдалеч го видях, викам къде отиде другото прасе. Ще извинявайте ако лаги много. Заради видеото е. И много лаги. Ма много. Така, опа, тук ще да падна във водата. Тук... пещера. Yes. Дано нещо хубаво да има. Сменим кирчока и влезаме. Така, тук няма нищо. Свиним малко кол. Да събера ли? Айде ще събера. Точно не трябва за печки, факли, такива работи. Така. Всеки клип ще е по 10 минути или повече. Всеки клип ще е по 12 минути. Да. Тук за малко. Айран, как съм го изтървал, аз не знам. Така, сега ще го оберем. То е много. Така, тук гледай коста, много айран. Така. Всеки клип ще е по 12 минути, както казах. Има още 4 минути и свършва клипа. Овца, точно той ми трябваше. Лама, овце. Умри. Их, как бяга. Кони ли той? Ама нямам седла. Че да спринтвам. И давай. Опа. Така. Давай сега. Тук има още една страна. В нея да се надявам нещо хубаво да има. Много долу няма да слезам. Да, нямам нищо. Другия епизод ще изпълним тук долу. Другия епизод. Да. Тук ти ще направя къща, работи и други. Значи сега се взема брадвата. Да отсеча едно-две дървета и да направим къща и да привършваме епизода. Така.
Ей, сега ще го осъща тези дървета. Аз може и да не успея да направя къща. Но ще направим там нещо. Колко направим. Супехме ли 100 от първия път. И даде ябълка. Ей! Така, влязахме в тези дървета. Къща ще е някаква голяма така, от няколко етажа се намират. Така, и сега този дърво да го направим на обикновени дъски. Така, 48 дърво. Така, сега да направим тук някаква каштурка, ще става вечер. И не е хубаво, защото знаем, че имаме лоши приятели. И то много лоши. Така, аре бе, тук не мога да сложа. Тук е насам. В другия епизод ще оправим къща, всичко ще оправим тук. И пак не е симметрична кара. Така, тук и нещо да го шупим. Още малко и ще превършвам епизода. И тук, колкото мога ще направя, да не се претоварва много телефона, защото малка ми е карта. И не мога много да снимам такива много време. Разбрах. Говорихме се. Така, още малко. Аз сам се прицелям. Ай, така. Ще го направим и тук и ще превършим епизода. Като не свършим дървото и ще такова епизода, ще го превършим така. Така, дървото свърши. Да наредим тук работите и това ще е от епизода. Няколко печки да направим да има. Така. И хора, другия епизод ще продължим. Да, ето както виждате скелети, работи, да. Надявам се да ви е харесал клипа, да оставите един лайк и ще се видим в следващия клип. Чао!